Казвам се Йордан и съм част от OLX Group. Занимавам се с интериорен дизайн. От дълги години се занимавам с това, видял съм какво ли не, но най-приятно е, когато срещнеш човек, който е готов да експериментира и да промени жилището си. За мен дизайна е нещо, което трябва да е насочено към човека, да не е само за снимката, да е удобно и да промени ежедневието му. Не обувам на вещите, трябва да може да се сменят вещите и смятам, че това внася едно разнообразие в ежедневието. Харесвам неутралните цветове. Ме плашат клиенти, които идват и казват, че примерно искат червена лакирана кухня. Няма какво повече да си кажа с тях. Ще дойда в твоя дом, за да го освежим. Ще намерим предметите, от които вече нямаш нужда и ще намерим нови в OLX BG, с които да ги заменим. Заедно ще участваме в 1000 лева, които не знаеш, че имаш.